С това куфърче замина директно за София.
и казах, мамо и тате, толкова много ми хареса живота на моята сестра, че аз решавам да го променя сега, вече бях голяма. И заминавам за София, ще пея там с нея. Те бяха много изненадани, малко разочаровани, защото и двете деца в един момент бягат от тях. Обаче това рано или късно трябва да се случи. След като си на 18 години, може да се позволиш вече да се отделиш от тях и да направиш нещо за своя живот. И заминахме за София. Тя работеше в различни клубове от моите. Всеки си пееше за себе си, всеки сам. И се събирахме вечер в къщи. Тогава имаме една много красива квартира, свяхме на Ели. Нямахме там апартаменти. И всяка една от нас пееше, събираше си парички, плащахме си квартирата и вечер се виждахме и си разказвахме аз какво съм пяла, тя какво е пяла, но продължавам да бъда сръбежлива. Много ме беше страх. Сега, понеже си го представя как заминавам в столицата, как ще ме гледам по друг начин. По-малко му обичам от друг град, нали, те му казват провинция, която няма нищо лошо, обаче по друг начин те гледат там и за да пробиеш, трябва да си по-уверен. Въпреки всичко ми дадохме шанс и казаха, малко се сръбежлива за нашия бар, в който е нощен бар. И за да излезеш на сцената, да танцуват балет около тебе, ти трябва да си с много хъс и много уверена. И в този момент казваме, направо иска да се разплача. Отидам в съблекалната и си казвам, дали ще успея да се справя с тази задача. Ако те не ми дадат шанс, аз трябва да стоя вкъщи, няма да мога да пея в заведение, няма кой да ме забележи, няма да ми се получи нещата. И в този момент си казах, или сега ще бъда много силна и ще им докажа, че мога, или просто се прибирам вкъщи. Застанах пред огледалото и си казах, Юли, ти можеш да го направиш това. Застани и се раздай. И въобще да не ти пука, че да се притесняваш за песента, за текста, излез и бъди себе си. Тогава повярвах на 100%. Излезна, изпях си всички песни, бара беше пълен. Можете да повярвате. Била само, това е началото на моята кариера. Бях много красиво облечена с нейните туалети. Тя ми даде. Защото аз нямах тогава. Те първо тръгна. Много красив черен панталон дълъг, отдолу се разширяваше чаростта и специална риза от някакъв дизайнер ушита за нея. Лагерна. Казвам ви, толкова бях красиво облечена и тогава осъзнах, че трябва да имам самочувствие. Повярвах, изкарах вечерта и следващия ден ми се обади менеджер и казва, Юли, страхотно, толкова ти харесват хората, че ти си скромна, обаче усмивката ти, това, което правиш е от душа, в момента, в който ти се повярва и звучава много сериозно на сцената, решихме ти да останеш и да работиш за това заведение. Работих 2 години без да спра в това заведение. И след това можем да разкажем по-нататък, защото почнахме кариерата на дуетмания. Станахме дует след няколко години. Просто всеки един от нас трябваше да извърви своя път, да стане добър. И след това, когато се съберат 2 или повече човека в група, те стават още по-добри, защото са минали през всички тези трудности. Нали разбирате какво е? И сега предлагам Дани да разкаже за нашата кариера. Тя е много интересна. Благодарение на Бог и на хората, които са около нас, които ни обичаха, успяхме много бързо да стартираме с нашите песни, стари хитове, които може би знаете. Само да кажа малко преди да стане дуетмания, един човек ми събра в една група, казва се Степан Файер, в тази група, и започнахме да пътуваме в Норвегия, Дания, Германия с тази група. И там наистина имахме супер много фенове и малки големи всякакви. И горе-долу 4 години изкарахме там, това са и кораби, и на суша. И със сигурно направихме самостоятелно шоу с балет, където и танцувахме, и пеехме, сменяхме дрехи на самата сцена. Това беше уникално, защото всичко се случва много бързо. Може би за част от секундата трябва да се смениш туалета. И то става, и така е направено, че да се смени. Сцената винаги беше пълна, никога не остава на никой. Винаги бяха или ние двете, или 6 човека от балета, или всички 8 човека с балета. Аз свиря и саксофон също, така че имаше моменти, в които тя отива да се привлича. Аз свиря саксофон, балета се пробе. След това тя се появява, аз отивам да се привличам. И беше много интензивно шоу.
обаче да направим две такива шула. Обаче тези шула, ще ви кажа честно, че това нещо го репетирахме около 2 месеца, и двете шула репетирахме 2 месеца, всеки ден по 6 часа се събираме да репетираме. И след като бяхме готови, извикахме менеджерите от Норвегия в София, дойдоха, видяха програмите и двете програми и казаха веднага подписваме договор. Просто много сме впечатлени. И заминахме за Норвегия и после там Дания, Германия. Направихме много-много добри контакти с всички тези хора там. Бяхме много обичани. След което се завърнахме в България и се появи нашия първи продуцент, тогава музикалната компания Boris Sound, и той ни кръсти до Едмания. И излезе нашия първи албум «Не е истина», се казва той. С хитовете «Светът е за двама», не ми се прибира на света на штурците, не искам, не мога лавата, «Не е истина». Да ви попитам, знаете ли коя всъщност мисля на първата ни песен, която сме записали? От всички тези, които ги изборих Дани. Това е камера версията на «Светът е за двама», сигурно си я чували. Нали? Айде, добре, дай. Ще Потърси ме, даже да ме няма на белия свят. Потърси любовта ми, стрече пролете цял. Потърси ме. Сложен инструмент, но много хубав. С много труд можеш да постигнеш това, което да не усилия не иска. Ти сега като казваш, сега това значи, че трябва да ходим на мозговия. На мен ми се иска, може и да не точно до сега. Искате ли обаче по някое време наистина да изкара инструмента от отидете да го видите? Много е красиво. Ами да го направим сега, добре. Вече точно това. Много е готино това, защото преди да дойде тази прекрасна среща, никой от нас не мисли какво ще говорим. То си идва от само себе си. Това много ми харесва. От нас, че импровизираме. А пък важно е да чуете как звучи инструмента, понеже това е любим мой инструмент. От всички. Баща ми свирише на китара, така и не се научи. Просто не беше мой инструмент. Обаче саксофона е нещо много екзотично и много гениално. Страхотно. Плюс това, той е много труден. Нали знаете, че много малко дами свирят на този инструмент? Обикновено виждаме мъжете, нали, саксофонисти. Понеже иска страшно много дишане, да имаш много здрави дробове, а това се случва от спорта. Аз не знам дали вие спортувате много. И какво? Можете ли да кажете? Баскетбол, волейбол, хора? Модерен балет, ако може да хип-хоп, танци. Но, като говорим за спорта, понеже той, спорта ни дава много на нас. Това искам да го запомните. Спорта дава дисциплина и увереност в всеки човек. Става по-силен, когато спортува. И някак си по-уверен в себе си, по-дисциплиниран и така живота му върви по различен начин. Аз искам да аплодирате Дани, защото аз се заслужава. В студеният свят на мълчание
Ja, Jesus, stop.
благодаря на китайски. А мен в Китай ме учиха да кажа добър вечер на всички, добре дошли. Казвам ви, толкова беше трудно, като видях публиката и последния момент, преди да излезна, казах на менеджера, бързо припомни ми изречението, защото просто всичко ми излезе в главата. Танзия Хао е здравейте на него официално и оттам не въпомня. Казвам ви, толкова е сложен езика, обаче като че ли като пееш, не звучи така трудно, нали? Просто той се лее и затова станат много красиви неговите песни. В Китай наистина беше уникално, в Щатите една смешна история. Печелим златен медал, спазвам медала на нея на мен, и подаряват много високи трофеи. Знаете какво е, нали? Високите награди, които са заработени от метал. И трябва да ги вземем в самолета. Знаете дали няма да разправя с пилота? Каза, няма как да вземем и двете награди. Едната ще я вземе, а другата ще я оставя в багажната. Те са много крехки, те са чупливи, отгоре са много, те са кухи отгоре и фини. И двете се разплакахме и пилота каза, добре, ясно, че не може да се излезе на глава с вас, ще ги вземе и двете награди вътре при вашата глава, защото това за нас беше голяма гордост, наистина, да спечелим такъв фестивал световен и то в нашата категория. Ние сме бели, обаче бяхме като черни. Тях сме се учили, всички черни изпълнители. С такъв нас и нямаше как той да просто да ни накара тези награди да не са част от нас, близо от нас. И като се видохме, всички българи и български медии тук ни чакаха с огромно нетърпение, бяхме навсякъде в телевизията да разказваме за тази интересна история. Така е, представим България, достойно ли? Имаше ли защо? Винаги ме кара да пея нещо, ако аз не знам какво е. Поглеждаме, това се случва редовно от нас, но понеже сме сестри, няма как нали да се караме помежду си, разбираме си, се обичаме. Ако ми подаде първите думи, може би ще се седя, която си. Е, така започваме. Many nights we pray, when no proof anyone could hear, we were open hearts as long before we knew we could. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were open hearts as long before we knew we could. Oh, yes, there can be miracles when you believe, when you believe the hope is spread, it's hard to live. Те са много.
цвет, а вирилите още много други. Всеки от тези празници се пресъздава в детайли. Всички се обличат в народа си, или специфично за самия празник, учат се песнички, учат се хора и се излиза пред самото училище. Даже се затваряше улица пред самото училище, се затваря цялата улица. Няма значение, че е в малка академия. И всички деца участват в едно представление, истинско представление, защото примерно на цветница момичетата бяха с венци от цветя, с носии, даже трябва да видите снимки, ще ви покажа вашата преподавател по-късно. Правиме хора специално за Лазаров ден и някакви деца учиха такива думички, наричани, които се казват в този ден. Майките и другите преподаватели посрещаха децата като във къщи, защото те имаха масички с храна, специално подготвена и неща, които се дават специално на лазърките. Какво се дава на лазърките? Някой знае ли някой човек? Ето знае нашето. Точно така. Браво. Точно така. Яйца се дават и те бяха и корабийки на експарта. Те бяха подготвени и когато минат момичетата покрай или масите, които са като домове така направени. И родителите и майките, тези преподаватели и другите преподаватели дават на дечицата и сладки, а те танцуват и правихме песничката Ола Лазаре Лазаре, сигурно ли тази знаете, съм дори много се радвам. Какво? Искат по този повод, понеже традициите нашите са много големи и трябва да се уважаваме. И това, че тя била диригент на хора в Нью-Йорк и е учила децата на много красиви народни песни. Няколко гласа. Затова искам да ви питам, обичате ли нашата си народна музика, защото тя се е част от нас. Нали така? Да, не може да направим нещо, защото наша песна дава. Ти помниш ли си гласа? Не. Искам нещо друго да изгледам, понеже от хор щастливо действо, малко ми е трудно да се спомня моя глас в трета партия, както се наричаха. Искам да изгледам нещо друго да изгледам. Ето на два гласа. Може ли? На мен другата бълча ми да е разлава. Дали ще си спомни? Съм много сигурна, така че да е това, което знам. Ай, разбрахме се. Не е лесно да се върнеш много назад във времето. Аз ти го казвам. Не съм много сигурна, но... Не може да пробваме. Не види сме така, ще спори много. Ето тук искате, ето там ви го веднага.
кажа нещо. Дани запя първата си песен на 3 години. Ето такова бебеца. И започна да пее Лили Иванова. Всички се познаваме, великата Лили Иванова. Обаче, нашата кариера, затова ви казвам, много е важно, беше като Кориски. Стартира като Кориски. Да, аз бях на 11, значи Дани е била на 12 година. Това е на 11 годишна възраст. Кажи ти пак. Забелязах, че много се гледате, като пеете, защо? Така се усещам на този време, да ти кажа. Много е важно, защото с момента, ако не сме, ако примерно не се познаваме, може би една ще гледа деца. Обаче, тук в случая е малко по-различно. Понеже не знам какво измислива и импровизираме, трябва да я гледам в устата, не знам точно така. Докато в сцената пак се гледаме, обаче много по-рядко се обръщам към нея на сцената. Тълпата е отпред и няма как да се обръщаш много често. На момента, докато основно всички наши песни, като се ги знаят просто в момента, не знам какво ще ме изненава, затова го импровизирам. Но по принцип гледаме направо към публиката и пеем на два гласа и няма значение на който са по-здивни музиканти и основно да не дадам пеем. Затова сега се обърна, защото не знам нито текст на времето, нещо, където ни е върна много назад на действието. Ето и аз ме забравя. Защо се занимавате с музиката? Ами, защото баща ми е музикант и всички назад това ми дядо в църквата и то се остава някакси като ген, може би. Порика. Наследство. Разбрах, че сте посетили много държави, които бяха много хубави. Аз ще говоря. Китай. За нас е най-екзотичната държава. България се обичаме тя на първо място. Обаче Китай е славена на второ място. Всички държави, които сме обиколили. Защото хората са като нас българите. Те са много лъчезарни, много гостоприемни и са много първични. Те са като вас, като децата са. Не мислят лоши неща на никого. Посрещнаха ни все едно. Знаете ли как се почувствахме? Тогава бяха най-популярни Кристина Агилера и Бритни Спирс. В момента, в който се появихме, бяхме на първа страница на техните вестници и на списания. Вървяхме, всички искаха да ни докоснат, гледаха ни косите, в тях бяха градени разни пичури интересни, гледаха ни ногтите, всяка една част и за тях какво казахте, че ние сме много интересни като лица. Защото те са, китайците са с много манички наследвани, знаете, са много малки очички. И през цялото време, казвам ви смешна история за мен, през цялото време на мен ми снимаха профила. Защото нашите черти малко на Дани има нещо гръцко в нас. Не знам откъде е, някъде от миналото. Но ясно е, че сме от Южна България. Нашия род е град е Димитровград. Там сме родени. Страхотно. Но винаги ми снимаха профила, аз по принцип не си го харесвам. Но те намериха нещо много специфично и казаха, вие сте много красиви и през цялото време ни докосваха по ръцете, даваха им картички, крещяха срещу нас. Това Китай е тази държава, която усетихме най-близко до България. Още някой да попита нещо интересно? Я да видим вас. Ето заповядай. Музикални компютърни технологии. Това е в Софийския университет, Кремендоговица.
веднага. За кое ваше участие най-много се притесните, като изключим първо? Чуй няколко, той до десетко. Добре, значи винаги ние се притесняваме, когато е толкова отговорно, че трябва да се наистина с най-добрите. Винаги има една тръпка. Даже в Лос-Анджелес, в Америка, когато излезнах на сцената, ми казвам, че треперихме. И в Македония беше също. Да, обаче бяхме уверени, но я има тази тръпка и леко притеснение, защото наистина конкуренцията е огромна, не може да я няма. Ама те ги дава стимул всъщност конкуренцията. Обаче ние бяхме сигурни, че като стъпим там на тази сцена и буквално ще се раздадем. И така и стана. И затова спечелихме. Кога сме се притеснявали, посетиме малко. Да ви кажа честно, вече сме ги забравили тези моменти на притеснения. Колкото повече израстваш и ставаш уверен в себе си, аз не вярвам, че сега, ако ми поканят някъде, ще има някакво притеснение. Било телевизионно шоу или фестивал, защото достигаш до едно ниво, в което ти си сигурен абсолютно във всичко. Излизаш със самочувствие, знаеш абсолютно, познаваш музиката, познаваш си гласа, знаеш как се държиш на сцена. Да, единствено може да се притеснено, леко си, ако имаш, ако леко си болен, ако нямаш глас, тогава може да се притеснява, защото няма да излезе това, което трябва. А пък по този, чакайте, може да спомни с нещо много смешно. Може да се и вие да се разберете. Бяхме в Македония на едно участие и двете си бяхме едно от друго, обаче моят микрофон е с кабела. И аз започвам да се пея, танцувам, не виждам какво се случва, забравям, че микрофона ми е скава, обръщам се, танцувам по едно време. Както се пея с микрофон, изведнъж в ръката ми няма нищо. И аз оставам без микрофон. Това е за част от секундата. И аз го следя във въздуха. Цък, отива някъде другаде микрофона ми пада далеч от мен и се чуде какво става. А понеже се скава един от феновете, просто се спъва в кабела и в този момент моят микрофон просто лети. Тогава се разплаках за първи път за микрофончето ми, защото аз го бях купила със собствени пари, нали, изкарвала съм дълго време, защото микрофоните са скъпи, както знаете. И се го видях на земята, беше от едната страна сплесна целия. Направо ми се вихи и се разплаках. Обаче, разплаках се за момент, Дани продължи, понеже професионализма е това да излизаш от всяка ситуация, тя продължи да им говори, да ги забавлява. Хванах микрофона, все още работеше, нищо, че беше така наранен. И продължих да пея и след беше участието ми, беше много болно и си казвам, добре, ще изкарам много пари, ще си купя още по-добро. Но и смешен момент имаше в това и леко драматичен, защото все пак това е моят инструмент, нали, както не ми е също. Ами, да се случи така, преди много време, с саксофона на този един друг, който бяха подарили много красив един черен, с сребърни цветя. И тогава тъй на едно място, в едно заведение в София, и специално човек всяка вечер, един същи човек, бяха научила как да хваща саксофона и да ми го донесе на сцената. По какъв начин точно? Точно тази вечер този човек го нямаше. И идва друг и ми го носи, обаче той не знае как да хвана саксофона. И го хваща горе. Както го хваща горе, долната част пада, няма как. И направо по същия начин плаках, дълго сутринта беше много тежко. Обаче, живи здрави, после получих много голям подарък. Не този саксофон, значи първия си го купих, най-първия, не този черния, който разказах. Най-първия саксофон си го купих от един конкурс, много бяхме на кейка преди много години и участвах в един конкурс в Мис, пак в Димитровград беше. Аз имам и в Хасково и други награди, други градове, но в Димитровград се спомням, спечелих първа награда и си купих първия саксофон. Той беше чешки, Ямаха, този Ямаха. И в крайна сметка този е най-хубавия от всички, от третия, за щастие. Аз се смея, защото те си го прегръща като дете. Това е част от това, но наистина саксофона стана част от мен това и още самото начало. С песента Света да забава, там има саксофон в песента. И сега какво правим? При всяка една песен опитваме се да вкараме саксофон навсякъде, защото Дани е интересна с това, че първо е жена и свири саксофон и второ звучи много красиво в песен. И когато се появи на участие, хората не могат да повярват, че тя свири. Дори когато свири, идват от публиката, двама-трима и почват.
слагат когото близо до сега, защото се мисля, че това е запис. А ние не пеем за вас. А много се мисля, и като свиря, и като пеем някой път, идват и много. Вие не пеете наистина. Как те не могат да повярват? Това, че това е нашата същност. Ние обичаме да пеем на живо. Искам, аз мога да влезна в публична роля, защото ти само ти влезеш. Добре, да ви разкажа, че е такъв смешен случай. На едно участие преди много години имам една много красива дълга бяла дама и отзади с цип. Обаче, може би бях понапълнял 2 кг. И отивам на участието и почвам да пея. И има един много сериозен дълъг тон държа. Вдишвам и в този момент усещам как прави пук. И се отваря целият цип, това е много дълъг. Веднага с другата ръка хваща така и не мърда, и пея така, и после трябваше да се превърна ръка на така. Щото нямаше искам да беше на там. Беше смешно да сте на задата. Значи, с бебите обръки. Също се спомням още нещо много мъничко. Понеже аз съм много такава заради манекенските ми години там, в която участвам в много ревюта. Много перфекционист за облекло и за всичко на сцената специално. Излизам да пея една балада, обаче явно бързината нещо, ние хора в изкуството сме много внесени. Излизам и започва песента на много красива балада и в момента, в който хламя на стъпка, в момента, в който ще свиря, глеждам надолу и аз съм с черна рокля. Обувките ми са бели. Не, това много странно, защото не може да се случи на мен, да ме разбере. И тотално се шокирах. И направо чух се да се смея и да се върна от някакъв забърна с нагамето, защото вече песента продължава. Просто се разсмях се и се продължих песента. За мен това беше шок, наистина. Предполагам, че винаги сте чували такива горила, защото когато сме на сцената, то не само в музикалния бранш, но по принцип винаги стават куриози. Въпросът е човек да излезе с така професионално да излезе от ситуация и с усмивка, защото иначе е много тежко. Каквото и да се случи, трябва да продължиш да пееш. Както казват, шоуто трябва да продължи. И когато бяхме на, понеже много пътувахме на големи кораби, круизи, те са около 14 етажа, представете си един много висок блок. И когато има вълнение, не знаете какво става на сцената. От единия край певците и балета отиват до другия край. През това време ние трябваше да пеем и забавляваме гостите. Нямахме право да спираме. Беше много трудно. Дали му е лошо на човек, дали му е тежко, публиката не трябва да усеща нищо. И винаги сме усмихнати, независимо какво е в нашите души, дали имаме трудни проблеми, защото ние сме нормални хора, обикновени също. Всеки един човек от нас може да плаче, да става, нали, да се смее. И аз сме имали много тежки моменти в живота, въпреки всичко, когато излезе на сцена, просто изключват се лошите моменти и почваш да правиш това, за което си на сцената, да радваш хората с изпълнението си и да ги забавляваш. Продължи с въпроса, че ми е интересен да чуя следващия. Този въпрос го зададох на миналата среща. В началото, ако мислиш, чуй нещо за високи обувки, аз тя ги обожавам. Какви обувки предпочитате да носите на високи? Ще ти кажа, че много обичаме да носим равни обувки. Това идва от там, че толкова години сме на сцена и просто краката са много изгорени. Ние почти, нали, не казвам всяка вечер, но в седмицата имаме 2-3 участия на високо, часове наред, а ние и танцуваме, не само време. Затова сме в момента с ниски, удобни обувки, защото това ни харесва, искаме да се чувстваме свободни. Я да видя какво излъжа микрофон, че това още. Въпрос е къде публика ще е най-достопилен публик? Хайде, дай ще този въпрос. Значи, да ви кажа честно, публиката, хората по целия свят са ни същи. Това е факт, така е. Обаче, тук в България ние се чувстваме най щастливи. Иначе, публиката по света е тази същата. Винаги, когато успеем нещо от душа и сърце, няма от всичка среща и няма значение на която точка на света си. Винаги по един и същи начин хората се радват истински. Сега
Сега не искам да кажа нещо важно, защото ще пропусна. Подготвили сме картички. След малко ще дадем на всички вас автографи. Само ще трябва да се кажете имената. Но преди това ще направим един изследен познак от нас музикален. Отново ще трябва да се правите на барабаниста. Сте готови? Ами, много ми се слуша, след малко да видим стопката как сме, вече години се видим. Сега, нека да ви поздравим само с следващата песен, която ще бъде минимална за тази среща. И след това ще пробваме да вкараме по един кош, не знам дали ще се получи, ще ви дадем автографите, които сме подготвили за вас. Нека да благодарим колега Мария с аплодисменти от чудовно успех.